Нашето стопанство се развиваше много динамично през годините. През 2003 година родителите ми са стартирали с 30 декара. Като бяха първите в района, може би в страната, едни от първите, които започват да гледат тези култури. Те първи внесоха сортове, които вече днес са наложени. През годините сами развиваха стопанството ни, бориха се с климатични условия, с работна ръка и с много други фактори, които са много трудни в този бранш. Но заедно постигнахме това, че днес вече имаме над 700 декара външно производство и 60 декара стоманено стъклени оранжери, които са отопляеми и са единствените в страната. А кога решихте да ги направите тези оранжери, отопляемите? През 2018 година беше много ключова за нас, тъй като тогава по-голяма част от реколтата ни навън не можахме да си я приберем заради дъждове. След това имахме проблеми с напояването на външните ни насъждения и тогава решихме да се пренасочим, за да може да защитаваме нашата продукция, да можем да предлагаме тия плодове максимално дълго време на пазара, да покажем, че можем да консумираме български плодове почти целогодишно и така се зароди идеята да създадем оранжери. Инвестирахме в тези, тъй като бонус за нас е това, че са и отопляеми, а инвестициите са много големи за създаването на такова стопанство. Вие казахте част от предимствата, когато имаш оранжери. Да допълним, всъщност какво печелите? Печелите това, че по-дълго време можете да разчитате на плодове, че е гарантирано качеството? На първо място печелим това, че плодовете ни са защитени. Защитени са най-вече от дъждовете, които са много напоследък доста. И те правят нашата продукция навън рискована. Тук плодовете ни са защитени, може да се види. Начинът на отглеждане е по-благоприятен, тъй като тази технология, която сме избрали, има своите предимства в самото отглеждане на плодовете. Как точно се случва? Какво е направено, за да се чувстват добре плодовете, т.е. растенията най-вече? Как се напояват? Ние ги отглеждаме тук на хидропоника. Напояват се автоматизирано, всичко е автоматизирано тук. И много прецизно се следят нуждите на растенията и храната, която им се подава. А проблем ли е с енергоемкостта на този тип съоръжение? Защото знаем, че цените на енергоносителите доста хвъркнаха в последно време. Какви са разходите, например? Разходите са много високи. Истината е, че самите ние, когато започвахме, не бяхме подготвени, тъй като нямахме и колеги, от които да взаимстваме опит тук в страната. И въпреки предвидените разходи, в последствие изникват много непредвидени. За отглеждането на тези растения се изискват наистина много големи разходи. Имате над 700 декара, освен оранжериите, имате над 700 декара открити площи с ягодоплодни за пресен пазар и преработка. Разкажете за тях. През годините родителите ми, когато разширяваха външното ни производство,
По-голямата част от декарите ни бяха специализирани сортове за преработка. След това започнахме да се насочваме и към пресният пазар и така заложихме на други сортове. Днес цялото ни стопанство може би е разделено на декари за преработка отглеждаме и декари за и насъждения за свеж пазар продукция. Имаме ягоди, малини, капини и боровинки. Преди 10 години наистина бяхме малци на производителите. Декарите в цялата страна бяха стотици. Днес само от управителният съвет на асоциацията имаме хиляди декари на ягодоплодни култури. В частност, председателят на нашата асоциация Божидар Петков се стреми всяка година да организира събития в и извън страната, които ни помагат за обмяна на опит. Виждаме нашите колеги как се развиват, какви са тенденциите, какви са иновациите в това производство. Черпим опит и се опитваме да го приложим тук при нас. Все още се учим. Днес имаме много предизвикателства, пред които се изправяме, но може би, както казах, са качествен посадъчен материал, правилна среда на отглеждане. Но всичко това е благодарение на опит, който имате. Всичко това е благодарение на опит, грешка, които струват много, прекалено много. Как се развива пазарът? Не говоря само за България, но все пак ние сме тук. Пазарът за малини, за ягоди през годините се расте и наблюдаваме постоянен интерес към тези плодове. Особено тук в България, въпреки всички тези трудности, имаме постоянен интерес и недостиг на тези плодове към потреблението на населението. Да говорим ли за цени? Цените са много различни. Зависи какви плодове отглеждаме, какво качество предлагаме. Мога да кажа, че за съжаление тази година ценово беше една от най-лошите в нашия сектор, защото никой не очакваше, че всички разходи ще се вдигат двойно. Всички знаем в какви времена живеем и инфлацията, която се променя ежеседмично. Разходите ни се вдигаха, а цената, изкупната цена за преработка падна двойно в сравнение с миналогодишната. В този смисъл, дали сте оптимист поне за близко бъдеще, че нещата ще се регулират правилно? Ами вижте, ние вече, родителите ми преди 20 години са започнали. Ние работим стремглаво и се опитваме да помагаме и да го развиваме този бранш. Децата ни вече са тук, така че ние сме оптимисти, но това, което ни показа нашият опит е, че просто трябва да намалим трябва да намалим размерите на стопанствата си, защото друг проблем е качествената работна ръка. Бих се радвала да работим повече млади хора в сектор земеделие и да го развиваме тук в България.